Добър ден на всички. Искам да направя едно обращение към Бойко Борисов. Бат Бойко, какво става с тази държава, човек? Ще се доморим и децата. Няма бърза помощ. Това на какво прилича, бе? На какво прилича, бе, човек? Преди 2 дена биха ваксина на детето ми. Значи тази сутрин припадна, зора не възстановихме и дигнах на бърза помощ, на 112. Оттам ми казаха, пратаме бърза помощ. Чакаме вече 45 минути. Детето ми не е на себе си. Казаха ми, ще изчакате Симеоновград, област Хасковска. Били пратили линейката с по-спешен случай в Хасково. И в момента аз детето ми долу на центъра чака. Какво искаш, Бойко Борисов, от това повече? Какво да направим? Кажи ми, къде са бърза помощ, къде са лицата, къде са... Децата се доморихме. Аз какво да правя детето ми, ако си иди? Кажи какво да правя. Къде е бърза помощ на Симеоновград? Това е област Хасковска. Аз съм от село Константиново. Само една бърза помощ ли има? Как може, бе, Бойко? Управи се държавата, бе, човек. Децата се доморихме. Ние се доморихме. Не знам. Случи ли са нещо с детето ми, не знам. Просто си нямам на представа. Къва беше тази ваксина в Минерални бани, област Хасковска, която е биха, при 2 дена детето ми направо си отива. Не знам. Управете нещо, направете нещо, хора. Доморихме си децата заради вас. Нито детски, нито нищо. 35 лева, 45 лева, 50 лева детски ли са, бе, Бойко? Как да си гледаме децата? Това е срам и позор за държавата ни, бе, човек. Срам и позор. В момента детето ми чака долу на центъра. Къде е бърза помощ на Симеоновград? Ще ми казват, че нямало бърза помощ, имало по-спешен случай. А пък моя по-лек ли? Детето ми умира, значи моя по-лек. Така ли? Човек, оправи се. Оправи се, вземи се в ръки. Не знам, съжалявам, че съм в България, човек. Съжалявам, че съм в България. Много изказванията имаше против тебе. И наистина хората, които се изказваха против тебе, наистина са прави. Каква е тази община Симеоновград? Къде е бърза помощ? Къде е Хасково? Защо ни пратят бърза помощ? Аз да треперям тук, да чакам детето ми да умре. Това ли искаш? Оправи си областите, общините. Оправи си ги, бе, човек. Оправи си ги. Какви са тези ваксини, които сте ги изписали? Нямат ли ваксини? Няма детски. Няма това, няма онова. Какво стана? Като биха ваксина да се направят дядото инвалид ли? Това ли искате? Помисли за държавата, Бойко. Помисли какво правите, човек. Не дайше Боже, дядото ми да иде. Ще ва разбие, човек. Направо ще ва разбие, ти казвам. Не знам па с Минерални бани какво ще стане. Направо то доктор Шидай ще го убие, човек. Аз си го казвам. Направо той ми го довършвам. Какви бяха тези ваксини, които ги бият, бе? Ваксини трябва да биеме на децата си. Едно време да не би да имало ваксини, бе. Как си гледали едно време хората и децата са по-здрави от нашите? А ние с тези ваксини ги строихме. Човек, моля се, детето ми да оцели. Дано всички деца са живи и здрави. Това пожелавам на всички. Ама ти това дет си го измислял, с тези общини да няма бърза помощ в Симеоновград, е срам и позор. Една линейка на 10 села. Това не ли та е срам, бе? Не ли та е срам, бе? Къде ти е правителството, бе, човек? Така ли няма срама? Може ли една бърза помощ да обикаля тук 10 села, бе?
И да ми казват, в момента има спешен случай. Къде е спешен случай? Моя какъв лек случай е, че дядото ми умира. Така. Тук коли и чудеса да бъда да търся да си карам дядото. Не ли те е срам, бе? Слушай, бе, човек, ако не можеш да управляваш, напусни, бе, напусни да дойдат някакви други. Стига вече. Не знам. Не знам, човек, не знам. Не знам вече какво да ти кажа. Не знам. Може ли една бърза помощ на 10 села? Това е община Симеоновград, област Хасковска. Може ли такова нещо? Има деца, има възрастни хора. Има хора, деца болни от сърца, от всякакви болести. И с една бърза помощ да се надяваме. Да чакаме тук да измреме. Това ли искаш? Къде са бърза помощ? Къде са лицата? Къде са таковата? Къде? Аз не виждам. Коронавирус! Коронавирус! Ебе, човек, ти си по-страшен от коронавируса. Ти се надумориш. Не коронавирус. Ти надумори, разбираш ли? С тази безработица, с тези мизери тук. Ти, човек, гледаш градовете. Погледни селата, бе, човек. Погледни селата. Селата загиват. Община Симеоновград загива. Тук околните села пак загиват. Няма никакво развитие. Никакво развитие няма, бе, човек. Кой бяга това? Ей, моли са дядото ми да ни иде.